Здравейте, казвам се Саша Кларски, завършил съм като инженер, но винаги съм се занимавал с актьорско майсторство, затова да разкажа малко за себе си. Участвал съм в няколко реклами и филми с малки роли. Знам английски, участвам руски, някои думи на испански. Обичам спорта, музиката, освен киното. В миналото имам издадени стихосбирки, обичам да пиша от време на време. Имам някои написани музикални текста, но не е реализирани все още. Надявам скоро това да стане. Какво друго да кажа? Имам шофьорска книжка, мога да карам кола, колело, ролери, тротинетки и такива подобни превозни средства. Това е накратко за мен. Надявам се много скоро срещна годни позитивни хора и да направим много хубави съвместни проекти. Благодаря за вниманието и довиждане!